Обади се с бягащия кмет Скат Релакс. Път да не си ги викал. Имам един-два въпроса. Чакай сега, къде е кукна? Имам един-два въпроса. Спри малко, бе. Ма не де бяга сега, спри, бе. Ма много се изплаши. Кво става сега? Що бягаш, бе? Чакай сега, ела тук. Абе, ела тук сега, бе. Ела тук, бе, се мътим. Абе, ела тук, бе. Къде отиваш? Сега ти знам два въпроса. Бе, много бягаш, бе, Себатин. Ето така се върши работа. Така се чупят рекорди. А сега ще видите нещо, което ще ви се прииска да не бяхте виждали. Шокиращо интервю с гол кмет в леглото. А защо е гол и защо е в леглото? По този въпрос историята мълчи. Излен 120 човека, а в село, което няма хора с турско етническо самосъзнание, гласуват за ДПС. Това е. Да, веднага го говорим още и по това е една голяма лъжа. Всички хора са живи хора, всички хора си идват събота и неделя. Повечето дали, повечето и тези, които са гласували, повечето са живеят в Крум. Можете да се срещате с тях и един като да верите, че съм дал на някои пари. Един да каже, че примерно Георги ви даде 5 лева, 10 лева, 50 лева, 100 лева, или 2 или 3, съм готов дали да разстрещите и да си поресат. Такова нищо няма.